Сега ще ви покажа един капан, който направих по идея на колеги от други страни. Представлява пластмасова тръба, която съм изрязал прозорче, да се вижда има ли нещо вътре. От двете страни има капачета, не знам дали се вижда добре, което е хванато на една ос и се отваря навътре само. Навънка не може, заради двата ограничителя от две видейки, които съм сложил. Ако влезе картицата от едната страна, тя няма как да се върне. Проблема е, ако влезе пръст в този капан, тогава самата вратичка може би няма да се затвори и ще остане място, откъдето картицата да излезе. Сега ще монтирам този капан на място, да видя дали сме уловили единствената картица или има още други. Слага се в дупка, където се срещат двата входа на картицата. И когато тя преминава от дупката от едната в другата, да бъде ставена в капан. Ще видим, ще заработи ли капана или картицата, която уловихме, е единствената. И ще можем да най-сетне да се отдъхнем и да откъснем нещо от продукцията, която сме решили да оберем. Така се затваря дупката. Отгоре ще сложа камък, за да не вижда светлина. Да се затвори. Тук също може да се сложи камъче, за да може да не влиза в светлята на дупката и картицата да си помисли, че се движи в нейния тунел. После ще видим дали е имало полза.